Както казах по-рано, днес се надявам да успея да приключа с онази част на въведението на проповедта на планината, на тези 5 глава до 7 глава, онази първа част, която е толкова известна, която ние знаем от името блаженствата. Блаженствата, както казахме по-рано преди време, са онази част от проповедта на Исус Христос, в която Той разкрива ценностите на Божието царство. Всъщност цялата проповед между 5 и 7 глава на Матей, тя разкрива как изглежда човека, който е част от това царство, как изглеждат взаимоотношенията, ценностите, това, което участникът в Божието царство е и върши. Всъщност, често ни е трудно да направим връзка и да кажем тази стара, устаряла вече дума блажен. Как се отнася тя към нас днес? Какво означава тя? И това, което аз по-рано ви предложих като обяснение, че блаженството е Божията оценка и препоръка към нас за това, кое е истинското щастие. Кое е онова, което ни прави истински щастливи? Кое е онова, което прави някой да бъде за завиждане? Българска дума блазенно, тя е свързана с същата основа, като блажен. Говорихме за това, че тези блаженства, които са описани там в първите стихове на пета глава, трябва да бъдат разглеждани именно в контекст на ценностите, морала и Божието действие в този свят, установявайки своето царство. Че там не става дума просто за добри хора. Там не става дума просто за морални и ценни такива хора с ценности в абстрактен смисъл. Понеже хора с ценности и морал има и извън Божието царство. Ще кажете, Венци, как така? Нима човек не става част от царството, когато следва законите, принципите на това царство. И в известен смисъл сте прави с въпроса си. Въпросът е, че Божието царство е и въпрос на взаимоотношение. Той е въпрос на връзка с този цар, преди да можем реално да разберем и да изпълним живота си неговите ценности, виждане, правдата, неговата правда в нашия живот. И в този смисъл е добре да разглеждаме тези блаженства като характеристики, които ние, всеки един от нас, си струва да търси и да се бори да изгради в своя живот. Знам дали се замисляте колко всъщност много действие и динамика има в тези блаженства. Но как същевременно те по-скоро описват човека, неговите качества преди това, което той прави. Нека да ви припомня пак какво текста казва. Сигурен съм, че повече от вас си спомняте ясно този текст. И все пак аз смятам, че е добре да си го припомним. Пета глава, първите 12 стиха, ние четем на Евангелието от Матей. А Исус, като видя мъжествата, изкачи се на хълма и когато седна, учениците му дойдоха при него. И като отвори устата си, получаваше и като казваше: блаженни бедните по дух, защото е тяхно небесното царство. Блаженни скърбящите, защото те ще се утешат. Блаженни кротките, защото те ще наследят земята. Блаженни, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блаженни милостивите, защото на тях ще се показва милост. Блаженни чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блаженни миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блаженни гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо всяко зло заради мен. Радвайте се и се веселете, защото голяма е наградата ви в небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Амин. Изкушен съм да мина отново и да направя обзор и преглед на всяко блаженство. И вярвам, че всеки един, който е за първи път тук или е напуснал някой от тази поредица, сигурно си казва: да. Отговор обаче е: не мога, нямам време. И ще ви посъветвам. Може да влезете в сайта на църквата, показва се време за реклама.
и да прослушате, да се върнете назад и да видите предните части за блаженствата. Истината е, че има много хубави неща, които могат да бъдат чути там, в тази поредица. Но, както казах в по-предните получения, ще повторя и сега, тези блаженства трябва да бъдат разглеждани като нещо, което ние наслагваме или изграждаме в своя живот едно след друго. Бедният по дух е онзи, който проси, който търси, който осъзнава своята духовна потребност. Потребността, Божия дух да работи в живота му, потребността от самия Бог. Кроткият човек е онзи, който е готов, който не бърза да наказва. Който не бърза да наказва дори другите около него за тяхната духовна потребност или нещата. Блажен е онзи, който е готов да се жертва, който е готов да се лиши за онова, което Бог смята за праведно и справедливо. Блажен за завиждане, за подражание е всеки, който е милостив, който е готов да прости, който е готов да не държи сметка за злото, което някой е направил, който е готов, макар да има основания, да каже прощавам ти и да забрави. За щастлив и за подражание е всеки човек, който е чист по сърце. Онзи, който не оставя в сърцето му да избояват скрити грехове и клевети. И в последната си проповед в тази поредица аз обърнах доста внимание именно върху скритите грехове, върху това, което никой не вижда. Някак си ни е по-лесно да се справим и да се регулираме себе си и хората около нас, когато става въпрос за други неща. Но съвестта, омразата, онези грехове, които вършим, когато никой не наблюдава нощно време пред компютъра или някъде другаде в залата или не знам къде, какво и как. Ако там човек успее да изплеви, да изчисти и да запази тази чистота, понеже истината е, че живеем в свят, който не ни помага да запазим себе си чисти. Не знам каква е как, в кой край на София живеете вие, но в нашия край на София изчистваш, убираш пръха за няколко дена, а може и за няколко часа, зависи кога се събирали децата. Всичко е отново омотано, замотано и опрашено. За съжаление, ние живеем в духовен план, в една такава София, в която в нас се натрупват лесно прахоляци и боклуците сякаш от някъде изкачат, изпълзяват като хлебарки, когато ни внимаваме. Но нека да погледнем тази последна част, края от този текст, в който Исус заявява от самото начало, кой е щастливия и достоен за подражание човек. И това са, казва той, блаженни миротворците, защото те ще се нарекат Божии деца. 9 стих на 5 глава. Миротворците са хора, които творят мир. Колко дълбока дефиниция ви дава. Добре, айде да кажем, че миротворците са онези, които довеждат това да има мир, опазват мира. Ние знаем, в нашето време миротворците са тежко въоръжени. Нашите миротворци имат автомати, имат каски, защото да въдвориш мир в нашето измерение човешко, често се случва през налагане на сила. А може би чрез рискуване на живота. Защото те носят само автомати, носят и бронирани жилетки. Нали, Миленка? Но той ме изчезна някъде. Носим бронежилетка и на каска, когато човек е там, където се водят войни. Миротворецът не е човек, който подулва или примълчава, но адресира разногласията с разбиране и търпение. И търси решаване на тези разногласия.
Творецът не е човек, който просто гледа да угоди на всички. Това не е миротворец. Това е нещо друго. Творецът е човек, който е готов да влезе в битка, но така, че битката да приключи. Без да воюва. Това са хора, които са готови да не просто да решават определен казус или да помогнат на две страни, които се борят. Това не са хора, които умоляват, съветват и гледат да помогнат на хората да преборят своите емоции, своята агресия, своето недоволство и да се избегнат битките и да се въдвори ред. Нещо повече, това са хора, които създават, които носят на себе си ред, мир. Създават култура на мир. Това са хора, които създават този мир без подозрение, без одумване, без недискретност, непочтеност или кръвги. Те са хора, които успяват и по някакъв начин, дори с присъствието си, прекратяват, изтощават такъв тип поведение. За тях се казва, че ще бъдат наречени Божии деца. Защото те не само притежават, не само носят от характера на Бога, но те са способни да помогнат на другите да придобият чертите на този характер. Този характер на мир. Те ще бъдат наречени Божии деца именно по силата на това, че те отразяват нещо много съществено и важно от страна на Бога. Разбира се, за нас е много трудно да си отговорим на въпроса как този святия, всемогъщия Бог може да бъде едновременно любящ. Как може да обича, да приема, да подкрепя, но да не толерира греха. Това не са ли две взаимни изключващи се неща? Нали мира не е ли обратното на това да задействаш и да чукаш канчето на някой? Или пък да си получи някой заслуженото наказание. Разбира се, Бог решава това чрез един много простичък начин. Той отлага. Отлага наказанието, за да може сега да предложи възможност за промяна. Възможност за промяна. Промяна, която настъпва чрез вярата в Христос. Промяна, която настъпва чрез участие в Неговото царство. Има нещо много хубаво и се завиждаме, когато срещнем хора, които живеят в мир, спокойни, които носят това спокойствие, които не са, сега ще използвам ние думи, да ги разбирате, тъпигиози или самсурници. Това са категория хора, не знам в нашия край, така е, бургарския край, така, нали, самсурник, само в нашия край и тъпигиози. Това са хора, на които нищо не им пука. Те са като дебелокожи, може би това е другата дума. Когато те са бурсук. Бурсука, да, бурсука съдържа в себе си идеята за лек поглед такъв на... Да не знам как да го нарека. Да. Регион, да. Регион, става, регион, става. Хора, които са напълно адекватни с това, което се случва, неясно са, но те търсят мир, те търсят разбирателство, те търсят стабилност. Често ние смятаме, че да бъдем Божии деца е въпрос само на вяра. Че е въпрос само на някакво обновяване, което Божия Дух дава в нас в самото начало. Това, което бъде наричано новораждане. Ние си казваме, ето, понеже вярваме, понеже Божия Дух се е задействал в нас, има едно обновяване вътре в нас и ето ние сме Божии деца. Но като че ли синовството или дъщерството, не знам как да го нарека, това да бъдем деца на Бога, има отношение към начина, по който живеем.
отнасяме се към хората, реагираме или пък се опитваме да минем през ситуациите на разногласие, на война, на сблъсък, на битка. Блаженни, казва по-нататък Исус, блаженни гоните или преследваните заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Интересно, че върху това гонение, преследване, има две блаженства, които са свързани заедно. Това блаженство казва, блаженни сте, когато ви преследват, но после казва, блаженни сте и се радва, радвайте се, когато сте хулини, когато сте преследвани. И наистина, като че ли, особено е това блаженство на хората, които са готови и пък преживяват това гонение заради тяхната, заради правдата на Бога. Тук не е много ясно дали правдата е тяхната собствена правда, това, че те са праведни хора, или за това, че те се опитват да представят и да въведат сред хората тази Божия правда. Текстът не ни уточнява. Понеже те са сравнени по-скоро с пророците, с онези хора, които самите те живеят според правдата на Бога, но те също и проповядват и се стараят и се опитват да обърнат, да убедят своите сънародници, някои хора от други народи или близките си в това да вярват и да живеят според тази правда. И често в нашия живот ние може да бъдем пренебрегнати заради нашите убеждения и заради Божието, заради нашата вяра. Без значение дали ние се опитваме сами да живеем според тази правда, много хора казват, бе, къв си ти, бе, ти си глупав или ти нищо не разбираш. Ти ли си последния глупак на тази земя, дето ще се образява и ще мисли, давай напред, мачка и смело, нали, разбира се, никой няма предвид мен. Нали, но така, да дава такъв къл. Или пък просто се опитваме да помогнем да се разбере, да се промени, да живее правилно и му даваме това, което нарича някой, даваме му акъл. Ние днес живеем време, в което хората не обичат акъл. Защо? Защото ние имаме много такъв. Всъщност ние можем да изнасяме, да внасяме. Ние ми изобили от акъл. Ние сме в общи линия акъли, хора, които всичко знаем. Това, разбира се, както сме казали много пъти, също за нашата българска националност, ние знаем всичко, ние разбираме от коли, от футбол, от политика, от економика, от кумши, от всичко разбираме ние. Ние разбираме. Но без значение дали сме гонени за това, че се опитваме да живеем правилно и се опитваме да помогнем другите да го правят. Това онеправдаване, това, че някой ни е оклеветил, това, че някой ни е разбрал, това, че някой ни е пренебрегнал, описал в неверни краски, казва обаче Исус заради мен. Говорят зло за вас, заради мен. Блаженни сте. Голямото предизвикателство е, че не винаги злото, което хората говорят за нас, не е вярно. Пак ще го кажа. Проблемът е, че не винаги злото, което хората говорят за нас, не е вярно. Тоест, има право. Проблемът е, че понякога те са прави. Прави са, че бъркаме. Прави са, че нещо ни е наред. Прави са, когато ни погледат с подозрение. И тук е много важно да застанем пред Бога. Ние имаме примери за пророци, които Бог е използвал мощно, които са имали своето време на съмнение, на неверие, които са опитвали да избягат от това, което Бог е позвал да направят, които са опитвали да правят нещо друго, но в крайна сметка са останали верни на своя призив. И за това са останали в историята на Божии пророци. Да сме хора, които живеят праведно и в крайна сметка дори са преследвани или пък са неразбрани заради своята вяра, са не хора, които никога не падат. Са не хора, които никога не се съмняват, но хора, които са готови да се изправят. Амин. Хора, които са готови да останат верни на това, което са приели от Бога, на което са се посветили. Защото когато живеем постоянно в своя живот,
Когато сме готови да признаем грешките си, когато сме готови да се променим, когато сме готови да позволим хората да погледнат, да надникнат в живота ни, именно когато сме слаби, когато сме се борим, когато сме паднали и изключително да се изправим, те могат да видят какво случва с нас. Именно тогава ние истински ставаме свидетели за Божията сила. Именно тогава ние истински говорим и проповядваме това, което Бог е извършил и сме разбрали за, извършил за нас и сме разбрали за Него живота си. Правото от Бога е едно понятие, което ни затруднява всички нас, които се опитваме да си сложим богословските термини в някакъв ред. Едно и също понятие, една и съща дума в оригиналния език е преведена с някакви нюанси. Какво означава това някой да бъде гонен заради правдата? Заради правдата на Бога и от Бога. На първо място Божията правда е всъщност Божията правота. Неговото правилно и легитимно виждане и разбиране за света, което е задължително от нас. Бог е прав. Тази правота в Неговото разбиране е само не само това как ние ще се отнасяме към Него, но как да се отнасяме едни към други. И когато тази негово правилно или право разбиране за виждане за това как трябва да функционира всичко спрямо Него и спрямо нас, хората, когато ние го приемем, когато го приемем с вяра, в нас настъпва една промяна и се говори за оправдаване, за премахване на кривините ни, преди да познаваме Бога и за изправяне на нашите взаимоотношения с Него. Но тук не става въпрос само за някакви статични взаимоотношения, които в резултат на нашата вяра или в резултат на Божието милостиво решение, той е казал, окей, кривичко е тук, обаче аз няма да му вързвам кусур, ще го изправя малко или просто е така, ще го оставя така. Но тази правота, когато тя е разбрана и когато тя се превърне в наш живот, тя се превръща в една праведност. Ние самите, не просто в очите на Бога, но в своя живот, сме хора, които живеят според Неговото виждане и намерение. И тази правда е едно пътуване в целия ни живот. И повод за истинско блаженство и да бъдем преследвани някога. Разбира се, когато ние се отнасяме към хората около нас по този правдив и праведен начин, всъщност ние сме справедливи. Ние се отнасяме към тях справедливо. И така всички тези идеи в библейския текст, свързани с правдата, праведността, справедливостта, са тук. И блажен са онези, които бъдат гонени именно заради това, защото те са справедливи спрямо хората, те в своя живот са праведни и разбират, приемат и се искат да живеят според онази правда, която Бог е дал на всички нас. А преследването и гоненето е сравнено с онова на пророците, с пророците от Стария Завет. Както казахме, ние също по особен начин сме носители на Божията правда, въпреки че самите ние сме несъвършени. Исус казва, блажени сте, радвайте се, когато те правят това с вас. Радвайте се, защото това би трябвало да бъде за вас знак, осъзнаване, че вие сте част от нещо, което съм правил през хилядолетията и мои всички мнеси, които са били верени на мен, са го изживели. Блаженството е нещо, което всички си представяме по различен начин. Обикновено, казахме, блажени смятаме, че са онези, които могат да стоят и така на място, да пиват кафенцето си, да си хапват здравословната храна, да не им се лепи колко ви дадат от нея, да нямат нужда от спорт, фитнес, винаги да са хубави, винаги да са млади,
Винаги да са харесвани. Те, както има такива бизнес представи, те не работят бизнеса да работи за тях. Абе, в общи линии, е така, нали, както правил тук, Симеончо, така като дете ви казваха на Симеончо. Какво си се излегал като Симеончо? Лежиш, чакаш някой да ти слугува и нищо не правиш. Го питаме Симеон другия, така ли е бил живота му, всъщност? Ние си представяме блаженството, така работи в човека блажение, че той е толкова щастлив, толкова му е добре, че нищо няма да се направи. Не. Това, което Исус казва е, че всъщност има много, което трябва да се направи. Той има отношение към нас. Вие сме ние. Как осъзнаваме своята потребност от Божието действие? Как осъзнаваме своето отношение към хората около нас? Към Неговата правда, към самите себе си, как опазваме самите себе си. И в това, когато постоянстваме, в това, когато заедно с Него вървим напред, когато се променяме, когато се борим, когато се окажем с работници на Бога, било в това, което прави в нас и за нас, било това, което прави за хората от нас. Наистина в нас има щастие. Аз съм убеден, че ако вие се замислите за случаите, в които сте се радвали на подаръци и сте се радвали в други ситуации, пък сте се радвали тогава, когато сте могли да помогнете, да благословите някого или във вас, чия живот е дошло приключване на нещо голямо, тежко, било страдание, било учене, изпит, много тежък ангажимент. Удовлетворението от приключването на лошото, удовлетворението от помощта на този, който е имал нужда, не може да се сравнява въобще с това от радостта, временната радост и удовлетворение от това, че някой ни е благодарил, но ние сме си купили и сме постигнали нещо. Щастливи сме и заслужава да бъдем пример за подражание тогава, когато живеем така и се стараем да живеем така, както Исус започва своята проповед в тези блаженства. Дали сме го постигнали всички? Едва ли. Дали има някой, който е постигнал всичко това, за което Той говори тук сред нас? Едва ли. Но пък имаме Господ в наша страна. Това, което ни казва и завършва. И да целим живота. Хайде, нека да се изправим и да се молим.